Преди коледните празници генерална репетиция за хотелиерският бизнес предстои за студентския празник 8 декември. Тази година младите хора избират и чужбина за своя празник. Прави ми впечатление, че за 8 декември, за студентския празник, тази година има и Истанбул за студенти като оферта, което миналата година не беше така традиционно, освен нашите зимните курорти и хижи. За почивките си извън страната българите избират пакети all-inclusive, докато в България предпочитанията са само за закуска и вечеря. Традиционно най-голям интерес за пътуване по Коледа и Нова година има за близките държави – Гърция, Турция и Сърбия, за където цените отговарят на джоба на българина. Най-голям интерес в момента има за остров Тасос. Предпочитана дестинация все още е. Отделно много са пътуващите, които пътуват по така традиционните дестинации, Кошада са. За Мармарис има по-малко. Предлагаме също предколедни еднодневни до Одрин, до Александрополис и предколеден Истанбул. Истанбул има за Нова година, който има и на круиз, и в хотели. Там интересът си е постоянен. За България, за зимните курорти, общо взето, който има възможност, си прави резервация, но се оказва, че те са доста по-скъпи от това, което предлагаме в чужбина. Има голям интерес към Будапеща, предколедна обаче, която е за 160 лева с две нощувки, с закуски, автобус, пълен пакет. По-заможните клиенти проявяват интереси към екзотичните екскурзии. Предлагаме и Куба, Варадеро, предлагаме и Бали, остров Маврици, но общо взето нашите клиенти, постоянните, които са за екзотичните екскурзии, знаят, че януари и февруари при нас има по-евтини оферти, които са от типа на инфотуровете. И могат да ползват, тъй като предните години инфотура беше само за туристически агенции, а сега е комбинация от клиенти плюс туристически агенции. Забраната за тютюнопушене също се оказва фактор при избора на дестинация за предстоящите празници. Аз съжалявам, че вместо да правим бизнес в България, ние ще изнасяме туристи за Македония и Сърбия основно, защото там си е позволено, хората се постараха, имаме нова година в Белград, която е много достъпна за всеки един и същевременно се разрешава пушенето. И това е проблема общо, заето за много от хората има отлив и в хотели, в които е забранено пушене.